Строеж на двоетажна сграда започна върху тротуар на улица Одрин. Откриват две нови специалности в професионалните гимназии в Хасково. Вечна роза под похлупак е хита сред подаръците за Свети Валентин. Добър вечер на 12 февруари. Вие гледате новините на ЕТВ. Строеж на двоетажна сграда започна върху тротуар на Хасковската улица Одрин. Тя се намира непосредствено до оградата на детска градина Весели очички. Дискусия около строителството започна най-напред във Фейсбук, където много хора се възмущават и определят сградата като цирей на фона на красивата фасада на детската градина. Проверка в общината показва, че строителството е законно. Още в следващия репортаж. Минавайки по улица Одрин, покрай детската градина Весели очички, няма как този строеж да ни прекове погледите. Той е буквално върху тротуара до оградата на забавачката, а стълбата на работниците на улицата. Като го гледаме, много не прави впечатление. Да. Ами от нищо правят нищо. Няма тротуар. Че е заграбена земята, тротуара? Да. Вижте колко е. Няма го. Аз винаги се възмущавам за такива работи, които... Е като това тротуара продаден от години. Много места има продаден, такива тротуари те продаден. Ще от два етажа да се строи това нещо. Питаме работниците на обекта какво строят. Магазин и офис, което там пише това прави. Да, ще погледна какво пише, ама това така на тротуара, дали е... То не е наша работа. То е на общината и собственика. Те го изкарали, ние го правим само, ние сме майсторите. От поставената табела разбираме, че се прави сграда за обществено обслужване, а възложител е Светослав Тодоров Чакъров. Разрешението за строеж е издадено на 24 юли 2018 година. Кога започнахте строителството? Преди един месец. И кога трябва да бъдат готови магазините? Март, април, май месец. Пред сайта Хасково.нет инвеститорът Светослав Чакъров обяснява, че парцелът не е тротуар, а частна собственост, за която той има нотариален акт. Купил го преди години. Строежът е започнал през октомври 2018 и ще продължи една година. Ето тук на тази площадка ще играят децата. Виждаме оградата и от другата страна ще се издигат офисите. Справка в община Хасково показва, че имотът от 63 квадрата Светослав Чакъров купува от фирма Alpha.com AD през 2008 година, а 7 години по-късно, през 2015, е изработен проект за изменение на плана за регулация, обясни главният архитект Тодор Грозев. Изработва се и план за застрояване, а Общинският съвет одобрява строителството на едноетажна сграда с височина 4 метра и половина. Три години по-късно, на 31 януари 2018, тогавашният главен архитект Деляна Панайотова издава виза вече за двуетажна сграда с височина до 10 метра. За самия проект има издадено разрешение за строеж. В законово установеният срок РДНСК е проверила проекта и не са постъпили възражения от нейна страна, нито е последвал акт на отмяна на издаденото разрешение за строеж. И съответно разрешението за строеж влиза в сила. Разрешението за строеж е издадено от Тоня Маркова, точно в този период, когато аз още не бях на начало. Според вас има ли някакви нарушения? Според мен, тук е некоректно малко издадена самата виза. След като първоначално решението на Общински съвет конкретизира един етаж и височина до 4,5 метра, изведнъж визата е малко в отклонение. Според архитект Грозев, при първоначално одобрение за строителен план не се е изисквало отстояние от стената на детската градина, тъй като тя има подпорна стена, а строежът е трябвало да бъде на нейната височина. Сега общината не може да направи нищо, защото... Има един много интересен член 156, алинея 5, в който пише влезете в сила разрешение за строеж не подлежат на отмяна. По телефона архитект Панайотова обясни, че порокът в случая тръгва от издадения през 2015 от Общинския съвет план за застрояване, тъй като там е предвидено ниско застрояване, а то по закон може да бъде до 10 метра. Поискана е по-висока сграда и аз нямам правно основание как да откажа, добави архитект Панайотова. Свлачища са тръгнали покрай околовръстния път на Хасково, който бе отворен след ремонт преди месец. На няколко места по пътя пръста е започнала да се свлича в канавката, сигнализираха наши зрители. При още дъждове има опасност от свличане на по-големи земни маси.
Обилните дъждове тази зима са помогнали за активизиране на тези свлачища по стръмния склон край околовръстния път на Хасково. На две места по пътя пръста буквално се свляква в канавката, която е пълна с вода и тя няма как да се отича. В този участък канавката е пълна с пръст и вода. Ясно се вижда как още много земна маса може да се изсипе в нея, защото липсва каквото и да е предпазно съоръжение. Припомняме, че околовръстния път бе затворен за цялостен ремонт през лятото. Отворен бе отново преди месец. Началникът на областно пътно управление, инженер Радостин Ламбрев, коментира, че след нашия сигнал ще се извърши оглед и каквото е необходимо ще бъде направено. Той уточни, че по пътя все още предстоят довършителни работи, ще бъдат монтирани знаци и мантинели. Строителните дейности ще продължат, когато времето позволи това, вероятно в края на март. Но ако има някакви нередности, те следва да бъдат отстранени от фирмата изпълнител на обекта, в случая АБАД. Районният съд в Смолян отложи делото за религиозна дискриминация и омраза, по което обвиняем е Ефрем Молов. Мъжът е автор на скандална книга, прокламираща съществуването на помашки етнос. Преди заседанието пред съда днес се събраха граждани на мълчаливо бдение в очакване на осъдителна присъда. Макар и малко, хората, определящи себе си като родолюбци, застанаха в 9 часа пред съдебната палата в Смолян, за да покажат отношението си към предстоящото дело. По него обвиняем е Ефрем Молов, който според обвинителния акт на прокуратурата през 2013 година, чрез печат съответната скандална книга, е проповядвал дискриминация и етническо разграничаване. Проповядвал е и омраза, основана на етническа принадлежност, като е използвал обидни, враждебни, дискриминационни, дехуманизиращи думи и изрази спрямо българите, нечислящи се към така наречения помашки етнос. Такива елементи като този господин, който разиграва и нас, и съдебната система, не трябва да им се дава право на глас и да се говорят такива врелени кипели, най-малкото пък и да се издават подобен вид литература. Значи ние нямаме абсолютно никаква нужда като българи да се делиме по вероизповедание или по какъвто е да е друг принцип. Господин Молов, ние го познаваме отдавна, той е добре известен със своите безумия, които натвори в годините. И за това днес отново дойдохме да чуем, надявам се, най-сетне осъдителна присъда. Тук сме не като политици, а като обикновени български граждани, които се чувстват засегнати и обидени от изказванията на този въпросен господин. В насрочения за делото час обаче в залата не се явиха нито обвиняемия, нито неговите адвокати, въпреки че са били редовно призовани. Постъпва молба от защитниците на подсъдимия Молов, която се сочи, че същият не може да присъства за дата на съдебното заседание, поради което делото не може да бъде разгледано по реда на особените правила. Така ход на делото не беше даден и то беше отложено за 26 март от 9.30 часа. За която дата и час се призоват защитниците на подсъдимия. А така също и посочените свидетели в списъка към обвинителния акт. Отлагането на делото е гавър и подигравка с българската държава и много се надявам да бъдат предприети мерки да бъде доведен принудително. Молов, който живее в чужбина, обаче не може да бъде доведен принудително в съда, тъй като повдигнатите му обвинения не са тежки и мярката е неприложима по закон, обясниха магистрати. Според тях съдебната сага по казуса тепърва започва, защото делото ще се гледа по общия ред с призоваване и разпити на десетки свидетели и вещи лица. Протестните действия в Хасково се подновяват. Това става ясно от публикации в социалната мрежа. С искане за по-добро качество на живот, организаторите призовават хасковли да се съберат на 17 февруари в неделя между 13 и 16 часа на площад Свобода. Будни граждани от Фейсбук групата Хасково нередност призовават отново към мирен граждански протест. Той е насрочен за неделя от 13 часа на площад Свобода в областния град. Съобщението в групата гласи: призоваваме всички да подкрепят протеста, да бъдем единни, да не се предаваме и да се преборим за едно по-добро бъдеще за нас, нашите деца и родителите ни. Новата вълна на хорско недоволство идва след два месеца прекъсване на първите протестни действия, които през ноември и декември миналата година имаха масов характер. Протести в неделя се очакват и в други градове на страната.
През последните дни малката общинска болница в Мадан стана известна с дарението от 1 милион долара, с което ще обнови апаратурата си. За разлика от много други общински болници в страната, здравното заведение не просто оцелява, а непрекъснато увеличава капацитета си. Сега заедно с община Мадан са съставили план как да привлекат млади лекари. Вижте! Болницата в Мадан в момента разполага с 6 отделения и общо 102 души персонал. Преструктурирането е направено още през 2005 и това е дало резултат. 13 години болницата няма задължение. Всяка година приключваме без задължение, като си покриваме разходи за заплати, разходи за доставчици. Заплатите се движат в ниво, така че персоналът да е доволен. Здравното заведение не само, че успява да се справи финансово, но и увеличава броя на пациентите си. А амбицията е да се повиши нивото на компетентност от първо на второ за някои отделения. Основен проблем остава привличането на млади лекари, признава доктор Хаджиев. Но и за това са помислили. Заедно с общината ще изградим жилища, апартаменти, на които да ги раздаваме на лекарите, които ще дойдат да работят и специализират, като те ще се заплащат само консумативите по потребление. Ток, вода, без да плащат наем за апартаментите. Другото е да поемем част от разходите по време на специализация. Доктор Хаджиев е убеден, че трябва да се промени и начина на специализация на младите лекари. Според него е добре да се даде възможност те да специализират в малки болници, като Маданската. Когато 5-6 души специализанти се обучават от един специалист, 5 пъти по-малко ще се случи специалиста да се занимава с определен пациент. Пък тук на всеки доктор-специалист един специализант ще бъде зачислен и непрекъснато ще следи доктора. Това заедно с другите придобивки би задържало младите лекари в общинската болница. Управителят ти си има мечта. Аз съм на 62 години. Още 2-3 години имам работа. Искам да направя болницата много хубава и след това да се пенсионирам и да оставя на младите лекари. А обновяването на апаратурата в болницата е още една стъпка към реализирането на тази мечта. Една нова специалност и две защитени професии ще се изучават през следващата учебна година в област Хасково. Това стана ясно на заседанието на Комисията по заетост към областният съвет за развитие. Днес бе утвърден държавният план прием за предстоящата 2019-2020 година. С приоритет и тази година е професионалното образование. 1961 ученици завършват 7-ми клас през тази учебна година в област Хасково. Те са с 101 повече в сравнение с миналата. Децата ще имат възможност да се обучават в 33 профилирани и 48 професионални паралелки. Като учениците в STEM профили и техники и IT професии трябва да бъдат 55% от общия брой ученици в профилирани и професионални паралелки в областта и 57% от общия брой ученици в профилирани и професионални паралелки в областта трябва да са учениците в професионалните гимназии паралелки с професионална подготовка. През новата учебна година в областта ще се изучават две от така наречените защитени специалности и една нова. Това са трайни насъждения, топлотехника и рекламна графика. Ще има и една дуална паралелка по специалността производство и обслужване в заведения за обществено хранене в професионалната гимназия в Димитровград. Така че отговаряме на интересите на бизнеса, като едните паралелки ги премахнахме за сметка на тези, които се търсят от бизнеса. В община Димитровград 7-ми клас завършват 387 деца. За техния прием в 8-ми клас средните училища са заявили 14 паралелки, 5 професионални и 9 профилирани. В Хасково завършващите седмокласници са 786, с 38 повече от миналата година. Както всяка година, най-голяма приема в езиковата гимназия – 7 паралелки. 5 ще са в природо-математическата гимназия, 4 в гимназията по автотранспорт, 6 в финансово-стопанската гимназия, по 5 паралелки ще има и в професионалната гимназия по туризъм, по дървообработване и строителство и по механо-електротехника, 3 в професионалната гимназия по лека промишленост и по една паралелка в средните училища Васил Левски и Паисий Хилендарски. Мисля, че можем да успяваме тогава,
когато заедно вървим в една посока, така както и преди работихме заедно, така и да продължим да работим заедно в името на нашите деца. План приемът за 2019-2020 учебна година предстои да бъде утвърден от Министерството на образованието. Курсът по фотография на Фотоскул за трети пореден път избра да представи най-добрите си фотографии в областна администрация Хасково. Партньорството този път е посветено на благородната кауза за повече деца в България, съвместна инициатива на областният управител на Хасково Станислав Дечев и фондация Искам Бебе. Благотворителната фотоизложба е поредната съвместна инициатива между областният управител на Хасково Станислав Дечев и Фотоскул Хасково. За трети пореден път завършващите курса на фотоучилището представиха своите най-добри фотографии. Благодаря, разбира се, на Фотоскул, че избират за поредна година областна администрация Хасково, където едновременно да покажем всичко това, което са направили учениците. Наистина това са едни прекрасни снимки, които след малко всички ще разгледате, разбира се, и може да се закупите, за да можем пък да направим благородната кауза, заедно да участваме в кампания Искам Бебе. Ръководителят на Фотоскул Хасково Иван Златев благодари на своите курсисти за перфектната работа и им връчи удостоверение за завършено начално ниво по фотография. Мисля, че всички ще се съгласите, че трябва да бъда доволен, защото фотографиите като за начинаещи са просто прекрасни. Благодарен съм, че имаме възможност с областна администрация днес да направим една благотворителна изложба, която ще подпомогне фондация Искам Бебе. Благодаря на всички, които дойдаха, благодаря на всички, които участваха, благодаря на всички, които ми помогнаха с организацията. Средствата, събрани от фотоизложбата, ще бъдат прибавени към сумата от коледния благотворителен базар на областният управител и фондация Искам Бебе. Тогава бяха събрани 5890 лева. Сумата ще сбъдне мечтата на две двойки от Хасковска област да станат родители. Изложбата ще остане до 15 февруари, а всеки, който иска да помогне за каузата, може да я посети и откупи една от десетките професионални фотографии. Вечна роза под похлупак е хита сред подаръците за Свети Валентин. С наближаването на празника на влюбените, магазините за сувенири и цветя в Хасково вече са готови за своите клиенти с разнообразие от букети, валентинки и интересни аранжировки. Какво още се предлага на пазара, вижте. Свети Валентин чука на вратата. Най-очакваният празник от влюбените отново вдъхновява избора им на интересни и уникални подаръци. Предлагането на пазара и тази година удовлетворява всеки каприз на купувачите. На прага сме на най-вълшебният празник, в който всяка една двойка може да го изживее по специален начин. Започнаха вече валят поръчки дори от чужбина. Предлагаме много нови актуални неща. Така че момчетата, мъжете могат да зарадват своите половинки. Разнообразни букети с цветя, кошници с бомбони, традиционните плюшени мечета и валентинки и още много други интересни предложения препълват магазините за сувенири и цветя в Хасково. Хит на подаръците тази година е вечна естествена роза под похлупак, която може да се закупи на цена от 25 лева. Червената роза си е класиката за този празник. Новото тази година са вечните естествени рози, символ на безкрайната любов. Предлагат се в различни цветове и са с трайност много години. Те са всъщност символ на неувяхващата любов, така че това е един много специален подарък, ако мъжете изберат да го подарят. На 14 февруари празнуват и любителите на виното. За тези решили да отбележат Трифон Зарезан, търговците в Хасково са подготвили украсени бутилки с вино. Към всяка една има и послания. За да отбележат един от двата празника, хасковли ще отделят за подаръци между 5 и 50 лева. Туристическият информационен център ще представи община Хасково на най-голямото международно туристическо изложение в България – Ваканция и СПА Експо 2019. То ще се проведе в периода 14-16 февруари в София. За поредна година Туристически информационен център в Хасково ще промотира историческите и културни забележителности в региона. Следвайки идеята за съвместно представяне на регионалния туристически продукт в областта и този път общините Хасково, Свиленград, Ивайловград и Минерални бани ще разположат изложбените си щандове заедно върху обща площ.
Целта на посещението ни, на участието ни в това туристическо изложение, както винаги е, да популяризираме Хасково и региона като туристическа дестинация. Точно поради тази причина ние участваме за поредна година съвместно с общините Минерални бани, Ивайловград и Свиленград. Защото представен региона Хасково по този начин дава по-голяма възможност на туроператорите да разнообразят маршрутите си. И тази година всяка една от общините е предвидила нещо ново и интересно, с което да изненада и привлече вниманието на посетителите. Община Хасково ще се представи с нова, специално изработена за изложението рекламна брошура, в която наред с представянето на туристическите обекти и събития е включена и информация за местата за настаняване и заведенията за хранене в град Хасково. Не на последно място, разбира се, са и възможностите за дегустация на вина. Както знаете, на територията на региона, област Хасково, има много добри винарски изби, които вече са утвърдени на пазара на виното, имат много призове, много награди. За първи път на това изложение ще бъде представена и картата пътеводител «Опознай родния край Хасково», в която са включени 55 обекта от областта. Раковски приема ЦСКА в първи четвъртфинален плей-оф на турнира за Купата на България. Мачът е утре от 17 часа. По-малко от 24 часа остават до първите четвъртфинални сблъсъци от турнира за Купата на България. В тази фаза Раковски ще срещне ЦСКА. Първият плей-офен мач е утре от 17 часа в зала Младост. Тренировъчният процес върви нормално, няма контузени, нямаме наказани, така че всичко е окей. Готвим се за утрешния мач съвсем сериозно. От началото на сезона Раковски и ЦСКА имат изиграни два официални мача. В първата среща червените спечелиха с 3-1, а във втория двобой димитровградчанки записаха успех с 3-0. Имайки предвид, че за шампионата победихме ЦСКА с 3-0, просто вниманието цялата седмица на треньорката и нашето е, че това не трябва да ме успокоява, просто мача го приемаме като един следващ мач и няма да бъде лек. Настроението такова, играем за победа. От ръководството на Раковски приканяха волейболните фенове в Димитровград за подкрепа. Който си обича волейбола, идва да си ме гледа, дай Боже да им оправдаем доверието и въпреки, че е работен ден, ги призовавам да дойдат да на подкрепят, а пък ние да се отблагодарим с една добра игра и, както винаги казвам, аз винаги искам да бием, дай Боже да се случи отново. Реваншът е на 27 февруари от 16 часа. В другите четвъртфинали Марица играе с Перун, столичното дерби Славия се изправя срещу Левски, Берое пък играе с Казанлък волей. Така се разделяме. Гледайте ни на нашия интернет сайт. Сега останете с програмата на ЕТВ. От екипа ни спокойна вечер.